председателите на СДС, един човек, който участва в първия координационен съвет на СДС и неговото по-познато име е Соломон Паси. Соломон Паси, който напоследък всяка година има по едно дете. Много деца, много увереност в бъдещето. Логично е въпросът да бъде, какво ще направите, за да се спре изтичането на млади, талантливи българи в други страни, господин Паси? Благодаря, Богдане. Благодаря и приветствам бюлетината на отличниците. Отличниците, Иванчо, отличниците, беше казано в Ория виц. Това е един проект, това не е просто предизборна коалиция. Приех поканата, любезната, изключителната покана да бъда част от този екип, защото вярвам, че това е един дългосрочен екип, който ще създаде политическия субект, който ще нормализира политиката в България. България има нужда от нормалност. И това ще бъде и партията на етническото спокойствие. Имаме нужда от това. 23 години след началото на прехода имаме нужда от етническо успокоение на духовете в нашата страна. И сега на твоя въпрос за изтичането на мозъци. През последните няколко години, успоредно с отглеждането на семейството, се върнах и към първоначалната си професия. Това са компютърните науки, информационните технологии, дори малко и към космическите технологии. И мога да ви уверя, че има много работа и възможности за много работа в редица модерни области на науката и на техниката в България. Има много деца, много ученици, които дават много от себе си, но преди да им дадем рамката, в която те да работят, ние трябва да премахнем пречките пред тях. Коя е най-голямата пречка пред развитието на България? Коя е най-голямата пречка за развитието на българската икономика? Кой е онзи министър-председател, който получи най-голямо, най-богато завещание от своите предшественици? Отличници! Този министър-председател се казва господин Бойко Борисов. Той получи на тепсия договора с Европейския съюз. Той получи на тепсия членството в НАТО. Той получи на тепсия договорено членство в Шенген и договорено членство в еврозоната. Но той провали всичко. Първото, което трябва да направим, е да спрем завръщането на този човек и безконтролното негово управление на нашата страна. Не знам той дали управлява тази страна като своя страна, но той не я управлява като моя страна. И като човек, пътувал понякога из чужбина, мога да ви кажа, че аз наистина се срамувам, когато този човек ме представлява в чужбина. Аз не искам в чужбина да мисля, че всички ние, че в цяла България сме Бойко Борисовци. Ние не сме. България е дала нещо много по-добро на света. Аз искам да видя това по-добро, младо, което България е дала и като ученици, и като студенти, и като мозъци, то да ни представлява пред света. Това е, което аз искам. А с това рязане на лентички. За рязането на лентички вчера и в Пловдив казах, но понеже не го чуха всички, искам всички да го чуят. Договорът с Европейския съюз го изработи един огромен екип и огромната част от този екип е тук. И Корман, и Христина, и Станимир, и Антония, и професор Герджиков, който беше председател на Народното събрание, и Касим Дал, и голяма част от всички вас са част от този екип. Подписахме договора за Европейския съюз. По стечение на обстоятелствата и по волята на царя, аз бях този, който ръководеше преговорния екип и бях един от тези, които подписаха този договор. И затова при всяка отрязана лентичка господин Бойко Борисов трябва да идва да целува дясната ми ръка и да каже Аллах Керим Ефенди. На добър час на бюлетината на отличниците.
да изпратим с аплодисменти, първо да снимаме цялата листа, да направим така възможност на фотографите да направят. Да, точно така. Значи, тази половинка дясната от вас, нека да слезе долу, другите елате в средата, за да може да средата вие оставете тук.